Когато котката ти се появява изведнъж само за да те провери, знаеш ли какво се опитва да ти каже? Повечето хора смятат, че е просто любопитство, но има причина котката ти да е избрала точно този момент, за да те намери. И една от тези причини е толкова емоционално натоварена, че повечето стопани нямат представа колко всъщност казва котката им. Помисли го така. Котката ти няма думи. Не може да ти каже «нуждая се от теб» или «аз съм тук за теб». Има само действията си. И всеки път, когато се появява без очевидна причина, това действие е най-искрената фраза, която може да ти каже. Въпросът е «ти я чуваш ли?» Котките са съжителствали с хората повече от 10 000 години. През цялото това време те са развили начини на общуване, които повечето от нас никога не са се научили да разчитат. Именно за това съществува това видео, защото котката ти говори всеки ден и дойде времето най-накрая да започнеш да я разбираш. Проблемът е, че всеки път, когато го пренебрегваш, бавно учиш котката си, че не си струва усилието да се протегне към теб. Нека започнем с причината, която изненадва всички. 1. Котката ти те пази тайно. Забелязвал ли си някога, че котката ти те проверява повече през нощта или точно когато къщата притихне? Това не е съвпадение. Котката ти не се скита просто така, тя патрулира. В природата котките са генетично програмирани да наблюдават територията си за всичко, което изглежда необичайно. И щом котката се свърже с теб, ти ставаш най-важната част от тази територия. Така че когато влиза в стаята ти, сканира пространството, те погледне и излезе обратно, това не е случайно. Това е проверка за сигурност. Проучване от 2019 година от Университета на щата Орегон установи, че по-голямата част от котките формират сигурна привързаност към стопаните си, по същия начин, по който дете го прави с родител. И когато тази връзка е силна, котката ти не просто се чувства в безопасност с теб, тя се чувства отговорна за теб. Онова бързо малко посещение е нейният начин да каже: проверих, добре си, работата ми е свършена. И ето какво прави това още по-мощно. До края на това видео ще видиш, че това не е просто инстинкт. Има причина котката ти да е започнала да прави това от самото начало. И тя се връща към нещо, което ти си направил, без дори да го знаеш. 2. Знаят кога не си добре. Случвало ли ти се да прекараш труден ден и изведнъж котката ти да се появи от никъде и просто да седне до теб? И това не е съвпадение. Котката ти е прочела ситуацията, преди дори ти да си осъзнал, че нещо не е наред. Котките са невероятно чувствителни към промените в дишането ти, стойката ти и дори гласа ти. Когато си стресиран или разстроен, езикът на тялото ти се променя по начини, които ти не забелязваш, но котката ти определено ги забелязва. И когато открие тази промяна, тя не я игнорира, идва да те намери. Проучване, публикувано в списание Animal Cognition, установи, че котките адаптират поведението си въз основа на емоционалните изражения на стопаните си. Когато стопаните изглеждаха разстроени, котките им показваха повече поведение на сближаване, неща като да се приближат, да останат в същата стая или да седнат там, откъдето могат да те наблюдават директно. Така че, когато котката ти те проверява в труден момент, тя не е просто натрапчива, тя реагира. Забелязала е нещо в теб, което се е променило и е взела решение да бъде близо до теб заради това. Онова тихо посещение е котката ти да казва: забелязах, аз съм тук. 3. Те обявяват отново за свой. Чудил ли си се някога, защо котката ти се търка от теб по време на едно от тези малки посещения? Това не е привързаност. Не само привързаност. Това е собственост. Котките имат мирисни жлези по бузите, челото и основата на опашката. Всеки път, когато се търкат от теб, отлагат феромони, които са невидими за теб, но силни и ясни за тях. И ето това, което повечето хора не осъзнават. Онзи мирис избледнява. Не трае вечно, затова котката ти трябва да се връща и да го подновява. Точно това представляват много от онези случайни посещения. Котката ти влиза, търка се о крака или ръката ти и си излиза доволна. За теб изглеждаше като сладък малък момент. За котката ти тя току-що е подновила претенцията. Ти все още си нейн,
Документите са актуализирани. Това е и причината котките да те проверяват повече, след като си излязъл навън или си бил около други животни. Върна си се вкъщи с грешна миризма и котката ти не възнамерява да го остави така. Тя трябва да замести всяка непозната миризма, която си донесъл със своята. Не е точно ревност. Това е нещо по-дълбоко. Това е котка, която трябва светът да знае, че й принадлежиш. 4. Трябва да знаят, че не си тръгнал. Какво се случва, когато си седяла в една стая дълго време, без да издаваш звук? Котката ти се появява. Чудил ли си се защо? Не е любопитство. Това е тревожност. Не драматичният вид, а тихата, нискостепенна нужда да потвърди, че все още си там. Специалистите по поведение го наричат феномен на сигурната база. Означава, че котката ти използва присъствието ти като емоционална котва. Докато знае къде си, тя се чувства достатъчно в безопасност, за да прави собствените си неща. Но в момента, в който тази сигурност се наруши, дори само от продължително мълчание, тя идва да те търси. Проучването на Кристин Витале от 2019 година. В Университета на щата Орегон го тества директно. Когато стопаните напускаха стаята и се връщаха, по-голямата част от котките показваха ясни признаци на сигурна привързаност. Те се отпускаха почти веднага, щом се върнеше техният човек. Тази реакция не е случайна. Означава, че цялото усещане за сигурност на котката ти е изградено около знанието, че си достъпен. Така че онези случайни проверки, при които котката ти надникне, те види и си тръгне. Това не е нищо. Това е котката ти, която нулира нервната си система. 5. Тайно те обучават. Спирал ли си се някога да помислиш какво правиш, когато котката ти те провери? Вероятно я гледаш, може би казваш името й, може би се навеждаш да й дадеш малко галене. Изглежда невинно, нали? Точно на това разчита котката ти. Всеки път, когато котката ти влезе и получи реакция от теб, дори малка, мозъкът ти го архивира. Онова посещение проработи. Тя спечели нещо от него. Внимание, докосване, зрителен контакт, всичко се брои. И колкото по-последователно реагираш, толкова повече котката ти повтаря поведението. Това вече не е просто инстинкт. Това е научена стратегия. Това е същият принцип зад оперантното обуславяне. Поведение, което се награждава, се повтаря. Котката ти го е разбрала без нито един урок. Изпробва го, ти реагира и сега е модел. Мислиш, че котката ти те проверява, защото я е грижа и наистина я е грижа. Но се връща и защото всеки път, когато го прави, ти доказваш, че е струвало усилието. 6. Научиха го, като те наблюдаваха. Колко пъти на ден проверяваш котката си, без дори да се замисляш? Минаваш покрай дивана и хвърляш поглед. Надничаш в стаята, където спи. Викаш името й просто, за да видиш къде е. Правиш го толкова дълго, че изглежда автоматично, но котката ти е наблюдавала всеки един от тези моменти. Това е причината, към която намеквах по-рано, тази, която повечето стопани никога не свързват. Котката ти не се е събудила един ден и е решила да те проверява. Научила го е от теб. Котките са социални наблюдатели. Те усвояват повтарящи се поведения от хората, с които са се свързали. Особено поведения, свързани с внимание и близост. И когато котката ти забеляза, че ти продължаваш да идваш да я намираш, тя започна да прави същото в замяна. Това се нарича поведенческо огледалност и е един от най-мощните признаци на дълбока връзка между котка и стопанин. Означава, че котката ти не просто те търпи, тя те е изучила, усвоила е навиците ти и ги е отразила обратно по единствения начин, по който знае. Така че следващия път, когато котката ти влезе в стаята, само за да те погледне и да си тръгне, помни това. Онова поведение е започнало от теб. Всяка проверка, която е правила някога, е ехо на всеки път, когато ти си се погрижил достатъчно, за да погледнеш пръв. Научи котката си, че появяването има значение и тя от тогава насам доказва, че го е научила. И това е може би най-красивото нещо в отношенията между човек и котка. Не е изградено с думи или обещания. Изградено е с присъствие, с повтарящи се, ежедневни, привидно незначителни моменти,
които са се натрупали в нещо дълбоко и истинско. Всеки път, когато котката ти те проверява, тя ти напомня, че любовта не винаги се нуждае от език, за да се изрази. Ако това видео е променило начина, по който гледаш на ежедневните навици на котката си, абонирай се за канала, защото всяка седмица се задълбочаваме в науката зад поведенията, които котката ти показва всеки ден. Сподели това видео с някой, който има котка, защото всички стопани на котки заслужават да разберат какво им казват наистина техните любимци. И остави коментар по-долу. Проверява ли те и твоята котка? Искаме да чуем твоята история.